Много хора придават важност или значимост на дадена програма, но всъщност не програмата е това, което дава резултат, а прогресията. Така че останете с мен, за да разберете какво точно имам в предвид. Има много хора, които вярват в това, че има един единствен сплит, чрез който да се постигнат целите. Тук говорим за това, че много хора придават магически способности, така да се каже, на, да речем, сплит като сплит за цялото тяло, или пък сплит тип крака, бутащи, дърпащи, или пък сплит тип горна-долна, или пък бутащи, дърпащи. Истината е, че сплитът или тренировъчната програма служи за средство на организация на тренировките, така че те да се впишат в вашия график. И точно какъв сплит правите не е от значение. Защото това, което ви интересува вас, е вие да прогресирате на една щепа упражнения, а не каква специфична програма правите. Много хора се бъркат в това, че те нямат резултати заради самия сплит, т.е. типа на сплита, т.е. защото, да речем, тренират цялото тяло, или пък защото правят бутащи крака, дърпащи, или пък там какъвто и да е другия, какъвто и да е друг сплита. Не, всъщност, причината е, че вие не прогресирате на основните упражнения. При вас липсва прогрес. И тази липса на прогрес в повечето случаи не е, защото вие се намирате на Х или Y сплит, а причината е, че вие просто не прогресирате. Каквато и програма да правите, ако присъстват основните упражнения клек, лежанка, мъртва тяга, военна преса, набирания, кофички, ако тези упражнения присъстват и вие прогресирате на тях, няма значение дали вие ще правите цялото тяло, бутащи крака, дърпащи, или ще правите горна-долна или какъвто и да е друг сплит. Отново, ако няма заложена някаква специфична прогресия, това всичкото няма никакво значение. Ако има заложена специфична прогресия, всеки един сплит може да бъде накаран да работи. Сплитът е просто нещото, което ще направи тази прогресия удобна за вас и вашия график, така че вие да тренирате в време, в което е удобно за вас. Аз не мога да си представя да тренирам в момента повече от 3 пъти седмично, просто защото аз искам да отделя време за тренировки, което е равносилно на 3 посещения седмично в залата. Това е нещо, което допада на моята личност, защото аз искам да имам свободно време, за да се развивам, да уча нови неща, да чета и да се занимавам с други неща, които са различни от фитнес. Да, фитнес е нещо, което е важно за мен и то винаги ще присъства в живота ми, но има и други сфери в живота, в които аз искам да прогресирам. Предполагам, при вас нещата седят по същия начин. Предполагам, че вие също имате приоритет за това да изглеждате по-добре, да се чувствате по-добре, да имате повече сила, най-вече да сте здрави, но същевременно имате и приоритети за това да се развивате в кариерата и да разполагате с нужното време, за това да обръщате внимание на вашето семейство. Не можем да отречем, че това са все неща, от които всеки има нужда, или по-скоро от които всеки желае. И ако вие залагате на сплит, който ви кара да посещавате залата прекалено често и не наблягате на прогресията, вие буквално си губите времето и това може да бъде грешката, която всъщност ви пречи за това да постигате вашите цели. Отново, прогресията е това, което ще ви доведе резултатите, не толкова самата програма. Програмата е нещо, което ще помогне на това да вкарате прогресията в вашия живот и да използвате една структура на тренировките, която ще ви допадне най-много на вашата личност и на вашия характер. И разбира се, на вашите приоритети. Всеки разполага с различно количество време, всеки може да отдели различно време за тренировките, но отново, ако вие не прогресирате, вие обждете си губите времето и каквато и програма да правите, няма да имате резултатите, които искате. Това
Това беше видеото от мен. Надявам се, че е било полезно. Ако е било така, ударите не един, а 1, 2, 3, 4, 5, 6 палеца нагоре. Абонирайте се за канала. Аз ще ви оставя с тези две видеа или плейлистове тук. От своя страна, вие можете да се присъедините в нашата Facebook група. Също можете да пуснете и нашия уебсайт www.notiabullshit-fitness.com. Пак отново останаха супер много неща, затова изчезвам. Чао, мен!